Аре, Влади, давай тек профайла. Три бъбълмен. И всички пичага. А така, един алюс. А така, само един монг, защото добрите... А, два, да, точно така. Точно така. Играе три Shadow Mist. Три. Истински хироплеер. Опа, и два такива. Гоблин бръх. Да, това е много добро. Аз си хиро, аз си топ. Така, Dark Hole. Силна карта. Два Dark Hole. От два пъти по-силна карта. Miracle Fusion. Браво. Два и Emergency Call. Три Ахиро Ливс. Да си вземе точки. Точно така. И това е един Mask Change, да. Браво. Mask Change. Браво. И един, и една рота. Браво. Три MST, защото е Влади. Браво. Три Mask Change. Истински играч. Ти измени си грозното лице. Разбира се. Два Mirror Force, три Call of the Haunted. Браво, браво, два Finish Chain, Torrential и Compulsory. И два Омега да увеличат така, цената. Не. Играе и Bottomless. Това е Frame the Best, момчет. Crush Card Virus. Истински играч. Solemn Warning и Ring of Destruction. Тези четири дори той не знаеше, че ги играе. Така. Това ще някакъв първенчески. Сега екстра дека. Така, екстра дека, не. Аз ще кажа сега, споко. Така, играе. Истински играч, Руно Могирят. Играе и Dark Rebellion. Репчага. Играе едно копие. Така. Рагна Зиро. Харт Уан Драко. Number 50, Black Ship of Korn. Истински Кастел. Steel Storm Roach. Abyss Dweller. Гагага Каубой. Истинско Анки. Само че едно, защото е бюджет. Така. И два асида. Кога. Два асида, така. Абсолют Зиро. И две такова. Две Dark Wolf. И една Омега, за да дека... Да, си изгорем и трети от Тина. Точно така. Браво, Влади! Не, все фреймите се съкват. Влади, кажи му. Точно така, кажи му.